За мен е привилегия и радост да дойда с здравно послание в град Пловдив. Името ми е доктор Хорст Мюлер. Аз съм лекар отоларинголог и от 21 години изучавам човешкото същество и въпроса защо се разболяваме. Ще изследваме причината за болестите, за да разберем как функционираме ние като хора, каква е тази най-голяма нужда, която имаме и какво предизвиква болестта в тялото ни. Смятам, че тези въпроси са от жизнено важно значение и могат да ни спестят много болка, ако разберем себе си, как и по какъв начин функционираме. Затова ви каним в културен център Елизиум в град Пловдив от 18 до 19 октомври, за да бъдете част от този здравен семинар.